Добър ден, колеги! Аз съм Стоян Каренбаков, основател на ManaBG, сайта, който ще ви помогне да си изкарвате парите 5 пъти по-бързо. Днес сме любезно поканени на обекта на Христо Начев, където ще ви демонстрираме колко лесно и бързо се слага хартиена лента в вътрешни ъгли. Момчетата са подготвили таваните, само не са ги затворили отдолу. Тук ще има много скрити осветления, всичко ще свети. Ако ви прави впечатление, всичко е направено с влагоустойчив гипсокартон. Ако се чудите защо това е така, защото пичовете искат най-доброто за своите клиенти и понеже блока е нов, има супер много останала строителна влага, която се отделя непрекъснато, докато се довършват апартаментите. Те искат да се застраховат и затова използват влагоустойчив гипсокартон, който е по-издръжлив, както знаете, и е по-здрав от обикновения. Сега ще ви покажем колко лесно и бързо слагаме вътрешните ленти с нашето банджо от Делко Зундер. След мен ще върви Христо с ролерите, кънките, както той им измисли много готино име, и ъгловата шпакла с пружини и флъшера, за да ви покажем как можете да се справите. Започваме! Хайде, ще започваме ето от тук. Изкарваме си малко лента, която ни е преседяла вътре в банчото. Късаме си я. В едната ръка шпаклата, в другата ръка банчото. На вътрешните ъгли намаляваме малко повече притока на шпакловка по лентата. Тази работа, както вече ви казах, най-лесно се върши от двама човека. Единия да нанася с банджото, другия да минава с ролера и да отъпква лентата. По-лесно е да си сложите лентата във вътрешните ъгли преди да затворите скритите осветления, защото след това ще е много трудно да бъркате вътре и да оформите ъглите, които се виждат най-много, когато светнат диодните ленти. Тук сме готови, продължаваме с следващия ни ъгъл. Виждате колко готино става с кокилите. Не трябва вие да слизате, да местите стълбите постоянно. Всичко става много бързо и много лесно. С ъгловата шпакла с пружини вие придавате завършен вид на вашите ъгли.
С едно движение, вие заглаждате и двете му равнини и е необходимо после да завършите на ръка с шпакла само засека на трите ъгъла, тъй като все още нямаме толкова опит. В Америка хората това го правят само с флъшер, но още не сме задобряли ние толкова много и го правим на ръка. Продължаваме. Ходя си с кокилите без проблем и си слагам лентата. Светкавично бързо. Тук вече разпора ми се върши. Затова тази лента я махаме. Ще помоля колегите Митко да ни напълни отново и да продължаваме. Аз почвам да му помагам на Христо с засека на ъглите. Когато не си използвате инструментите, приятели, е необходимо просто да ги потопите в вода. В една кофа с вода ги потапяте и когато ви трябва си ги взимате и почвате да работите с тях. Ролера, омачкваме лентата, изкарваме въздуха отзад и излишния материал и тя ни прилепва перфектно. Колко лесно залепва лентата. Всичко е детска игра. Тези три инструмента. Докато вие си полагате лентата, виждате дали ролера е омачкал хубаво лентата и дали изкарал материала. Ако някъде виждате, че има вълнички, които са се получили, значи трябва да минете още няколко пъти с ролера. И ето, сега виждате, Христо минава и заглажда всичко и се приключва.
Митаха ми заради банчето и аз продължавам. Почваме следващия дълъг ъгъл на скритото ни осветление. Вижте колко бързо се слага вътрешната лента. От ъгъла Христо минава след мене с ролера, помачва я. А пък аз продължавам от другата дълга страна да слагам лента. И приятели, вижте какво се случи. Първата рока ни свърши току-що. Късаме я. За малко не ми достигна да си довърши ъгъла. Ще помоля колегата отново да ми презареди нова рока, защото видяхте колко бързо свършват картините ролки, когато работиме с банчото. Супер бързо става. Ето тук трябва да се заглади с фалшерчето. Ако искаш, дай аз мина с ролера, а ти заглади с фалшера, защото ще ти е твоя отдолу. И от това мога да го направя и тук. Ето, приятели, сега ще ви покажа защо се използва ролера. Тук светлината е много подходяща и се вижда. Виждате ли ето тази вълна тук? От материал. Това значи, че долу има материал. Когато го видите това нещо, значи, че вие не сте омачкали хубаво вашата лента и трябва да омачкате още малко, така че да изкарате материала и тя да ви прилепне плътно в основата. Така че да не стават вълни, а да имате един хубав и завършен ъгъл. Очаквайте след малко следващият ни лайв, където ще ви покажем как можете с принцовка и апликатор за външни ъгли вие супер лесно да си слагате качествени и много по-устойчиви ръбохранители, ето като този, при които няма прозиране на материала, ъгъла става изключително прав, остър и красив. И всичкото това нещо става супер бързо, приятели! До нови срещи, след малко продължаваме със следващият ни лайв. Чао!